Евроелит мебел ви предлага хомна гарнитура Тания, четворка диван, тройка диван и един футюл. Четворката става за спане. Разпъва се леглото напред и става легло. Тройката е и рако. Може да си съхраните багаж. Имаме безплатна доставка за цяла България и се плаща при вас на място, като пристигнат мебелите. Може да се направи поръчка с друг вид маска, с друг цвят. Може да се изработи по ваши размери, по ваш цвят. Имаме безплатна доставка за цяла България. Това е леглото за спане. Издърпа се напред и се дига нагоре. Цената на гарнитурата Тания е 1997 евро.